проектите в така наречените малки и средни компании. Явно ситото е било доста голямо, защото на база на кандидатствалите е допусната само една компания, която аз лично не знам дали е спечелила. Компанията, която е допусната, е Sanofi България, която е отговорила на критериите на журито. Ще помоля Даниел Василев, който е бизнес редактор на Forbes, да заповяда на сцената. Все още и аз няма да спойвам дали има победител. Има. Sanofi България. Много благодаря и абсолютно поздравления за твоето водене, Милене. Много от вас сигурно се чудат в момента кои бяха тези Sanofi точно, и това, което мога да кажа, да ви подскажа малко, е нож-па, и виждам няколко дами да се усмихват вече. Дори аз се усмихвам, тъй като работим в еднакви сфери. Така. Но както Sanofi не е само нож-па, а много повече, давайки надежда на много пациенти по целия свят, така и проектът, който заслужи тази награда, започвайки от едно просто преместване на офиса, се превърна в една огромна промяна, която беше за начина, по който ние работим, начина, по който са структурирани нашите процеси и начина, по който ние си взаимодействаме. Така че това е една голяма заслуга, за която съм много благодарен за всички служители на Sanofi и специално на NLP България, които абсолютно катализираха и бяха черешката на тортата за това да се случи. Така че искам да помоля Ани и Лора да заповядат на сцената с мен. Здравейте! Аз искам да лансирам едно ново понятие. HR навигатор.